Ремонтът на боксовата зала в Арпезос вече е на финал. По думите на европейския шампион за младежи Ергюнал Сабри, след 2 седмици ще могат да тренират в много по-добри условия. За да се случи желаната промяна, обаче основна заслуга имат 4 местни строителни фирми, предоставили безвъзмездно всички необходими материали и дори работници. Останалата част от работата е извършена от самите състезатели. Целият процес на ремонт протича от нас, в смисъл от октомври месец, както виждате сме в ремонт, но благодарение на няколко фирми, които нас спонсорираха, доста добре протича. В момента оправиха рингове, те остана само настилката за пода и боята на стените и само това е. Горе-долу почти сме готови. В същото време Кърджали е и домакин на държавно отборно първенство по бокс за юноши. В момента имаме един играч, който днес ще играе за медал, Биржан Димитров, срещу противника си от бокс за всички. По думите му, на моменти мерките водят до прекъсвания. Понеже в момента е без публика и нямаме охрани, примерно идват външни лица и понякога се случва да спрат дори с сцената, само стига да могат да ги скарат. В същото време Оги вече е вперил поглед към европейското първенство. Той е на 15 юни в Италия пак, където ми беше по-миналото европейско първенство. Надявам се този път резултат да е много по-добър. Дай Боже да съм жив и здрав, което е най-важното, и да се върна с един медал, защото това ми е целта в момента тази година. В действителност, годината за европейския шампион по бокс ще е доста натоварена, тъй като освен състезанието в Италия ще участва и на още едно европейско първенство, този път за мъже, и на световно такова, чието дати обаче още не са обявени.